Ако основният спорт, който практикувате, се класифицира като предимно аеробен, например тичане или колезене на дълги разстояния, вероятно сте чували, че добавянето на тренировки с тежести може да е от голяма полза. Ако обаче практикувате предимно анаеробен спорт, като вдигането на тежести, например, е малко вероятно да сте попадали на препоръки да включите кардио, тъй като това може да попречи на целите ви за покачване на мускулна маса и сила. Освен ако не сте в процес на чистене на излишни телесни мазнини. Тогава според много хора кардиото е едва ли не задължително. В това видео ще се опитаме да обединим двата свята и да извлечем максималното от всеки един. Ще обърнем внимание на това за какво да внимавате и как да подходите така, че да не пилеете на празно време и да избегнете някои потенциални проблеми. На първо място, нека обърнем внимание на това защо за много хора кардиотренировките и тренировките с тежести са несъвместими. Причината е в така нареченият ефект на интерференция. Без да навлизаме в дълбочина, това, което е важно да знаем и помним е, че тялото ни е силно адаптивна машина, но адаптациите, които се случват, зависят пряко от вида натоварване и стрес, на който го подлагаме. Това е така познатият принцип на специфичността, който е валиден за всички видове тренировки и спортове. В този ред на мисли, силовите тренировки и кардиотренировките водят до различни адаптации. Например, клетките в тялото ни могат да генерират енергия по два пътя. При наличие на достатъчно кислород, аеробно, или без наличие на достатъчно кислород, анаеробно. Понякога едното доминира, понякога другото, а понякога и двете едновременно. Ако натоварването е високоинтензивно, както при повечето тренировки с тежести, при което кислородът в клетките ни не е достатъчен и генерирането на енергия се случва предимно анаеробно, тялото ни прави този механизъм по-ефективен и по-добър. И обратното. Ако натоварването е нискоинтензивно, както при повечето аеробни кардиотренировки, тялото ни прави механизъма за аеробно генериране на енергия по-добър и по-ефективен. Наблюдават се адаптации в мускулните влакна. Може би знаете, че ако редовно изпълнявате тренировки с тежести и висока интензивност, част от бавните мускулни влакна започват да се превръщат в бързи, които са от полза за този тип натоварване. И обратното. При предимно кардио и аеробни тренировки, някои бързи мускулни влакна се превръщат в бавни. Има разлика и в адаптациите на ниво нервна система. Докато при високоинтензивните натоварвания мозъкът ни изпраща бързи и синхронни нервни импулси към мускулите, то при нискоинтензивните натоварвания тези импулси са по-бавни и асинхронни. И не на последно място по важност, докато високоинтензивните тренировки с тежести стимулират значително мускулния протеинов синтез и той преобладава над мускулния протеинов разпад, което е много важно и от полза за покачването на мускулна маса, то след продължителни аеробни натоварвания протеиновият синтез е намален, което пречи на покачването на мускулна маса. Не оставайте обаче с грешно впечатление. Всичко това не означава, че ако тренирате с тежести, никога не трябва да правите никакво кардио. Или пък, че ако искате да избягате маратон, например, никога не трябва да вдигате тежести. Напротив, дори да искате да доминирате в един конкретен спорт, почти винаги ще може да извлечете допълнителни ползи, ако направите тялото си малко по-издръжливо и в конкурентна среда. Например, малко повече мускулна маса, мускулна издържливост и мускулна експлозивност, които може да придобиете с помощта на тренировки с тежести, могат да ви помогнат да бягате по-бързо, да въртите педалите на колелото с по-голяма мощност и заедно с това да намалите значително риска от контузии. В другия случай, малко повече аеробна издържливост, изразяваща се в по-ефективно използване на кислород от клетките, може да ви помогне да се възстановявате по-добре не само между отделните силови тренировки, но и между отделните серии и повторения по време на самата тренировка с тежести, което от своя страна пък може да допринесе за натрупването на по-голям тренировъчен обем, а оттам и повече мускулна маса. За да се случи всичко това обаче е важно подходът да е правилен. Ето и най-важните неща, на които да обърнете внимание. На първо място е много важно да помним, че тялото ни има определен капацитет за адаптации и възстановяване. Затова на първо място трябва да си отговорим на въпроса кой тип спорт и натоварване е с приоритет за нас и на него да отделим както най-много време за натоварване, така и за възстановяване. Например, ако имаме възможност да спортуваме 5 дни в седмицата по 1 час,
ако за нас приоритет са тренировките с тежести, може да отделим 4 тренировки за тренировки с тежести и 1 ден за кардио. И обратното, 4 дни за тичане или каране на колело и само 1 за силови тренировки, ако приоритет е аеробният спорт. Разбира се, може и да сме от хората, които нямат състезателни амбиции, просто обичат да спортуват от всичко по-малко, без непременно да искат да доминират в една дейност. Тогава можем да разпределим тренировките още по-балансирано и да редуваме, например, 3 тренировки с тежести и 2 кардио, едната седмица, например, а следващата да им разменим местата. На второ място е важно да опитаме да разделим двата типа активности възможно най-далече една от друга. В оптималния случай това ще са поне 24 часа. Тоест, ако днес тренирате с тежести, направете аеробната си тренировка поне на следващия ден. Според научните данни това време минимизира ефектът на интерференция и той почти изчезва. Ако ежедневието ви не позволява и се налага да комбинирате силови и кардиотренировки в един ден, опитайте да оставите поне 6 часа разлика помежду им като минимум, още по-добре 8. Така ефектът на интерференция пак го има, но е значително по-малък. И в най-краен вариант, разбира се, ако трябва да комбинирате двете тренировки една след друга, то изпълнете първо тази, която ви е с приоритет, и след това второстепенната. Ефектът на интерференция е в известна степен специфичен. В зависимост от това какви са целите и дали го позволяват, ако подберем внимателно кога, какви упражнения и активности ще изпълняваме, можем значително да намалим и дори да изключим напълно ефекта на интерференция. Например, ако днес натоварваме горната си част на тялото в фитнес залата, за предстоящата кардиодейност може да подберем такава, която натоварва предимно долната част на тялото и обратното. Някои кардиодейности са далеч по-щадящи от други и рискът да доведат до интерференция е много по-малък. Карането на колело, например, не е толкова травмиращо за краката ни, както тичането, а също и самото движение в тазобедрените стави до някъде се припокрива с това при фитнес упражнения, като клекове или лек преса, които може да е от полза за тях. Ако пък целта на кардиото е просто разход на енергия, то може да включим обикновено ходене като такова, което поради това, че е с толкова ниска интензивност, едва ли ще окаже някакво негативно влияние върху тренировките ни с тежести. И отново, в зависимост от това какви са приоритетите ни, ограничаването на натоварването като продължителност може да е от голяма полза. Например, метаанализът на Уилсън и екип от 2012 година показва, че добавянето на 20-30 минути кардио на ден води до значително по-добри резултати в силовите тренировки в сравнение с 30-40 минути, 40-50 минути или 50-60 минути. Колкото по-дълготрайно е кардиото, толкова по-слаби са резултатите от тренировките с тежести. Това значи, че ако имаме добра възможност, е по-добре вместо една-две много дълги кардиотренировки на седмица да имаме 4-5, но по-кратки. И разбира се, когато говорим за комбинация между фитнес тренировки и кардио, не може да не споменем, че това е една от най-често използваните комбинации от хората, които искат да отслабнат и намалят телесните си мазнини. За много хора кардиотренировките са едва ли не задължителни при тази цел. Така ли е наистина обаче? Може би ще се изненадате от отговора. Препоръчвам ви да го научите в това наше видео. Не забравяйте се отбиете и на нашия уебсайт bb-team.org, а докато сте там, разгледайте услугите, чрез които можем да ви бъдем от полза. Благодарим и на нашите приятели от CrossFit 681 за възможността да заснем това видео в тяхната зала. Ако сте CrossFit ентусиаст или пък искате да опитате, тук ще намерите всичко, от което се нуждаете.